Някои опътвания, необходими при подвига за надвиване на страстите и придобиване на добродетели. Макар че ти казах досега много нещо, като ти посочих средства, които трябва да използваш за преодоляване на страстите и за придобиване на добродетели, остава да ти предам и нещо друго. Първо, съветвам те, брате, за придобиване на добродетелите, да не следваш примера на онези, които в продължение на 7 дена от седмицата разпределят своите духовни дела така, щото едно да служи за едната добродетел, друго за другата и така нататък, без да вземат предвид дали това е необходимо за тях сега. Не, така не трябва да действаш. Ти трябва да се бориш най-вече срещу онази страст, която те досажда най-често, която неведнъж те е овладявала и се готви отново да те нападне. Бори се срещу нея отколкото можеш и се старай да се установиш на оная добродетел, която е противна на тази страст, като използваш всички пригодни за това дела и подвизи. Щом успееш в това, ти ще оживиш в себе си всички останали добродетели и ще се облечеш с тях като с броня, която ще те огражда от всички страстни стрели. Сърцето поначало е изпълнено с добри разположения, обаче идват страсти и ги потискат. Тези страсти не са еднакви у хората. Един има по преимущество една страст, друг друга, които командват останалите. Щом пропъдиш главната страст, всички други ще отслабнат и сами по себе си ще се отстранят. А когато това стане, добрите разположения ще се освободят от притеснението, ще завземат присъщата им сила и ще бъдат винаги на щрек, като стоят при вратата на твоето сърце, за да ти се явят в услуга, щом това бъде необходимо. Второ, за придобиване на добродетелите не определяй време, дни, седмици, месеци или години, като си казваш: ще се потрудя, а след това, като си отпочина, ще се залови отново за същия подвиг. Не, почивка тук не се полага. Бъди готов за непрекъсната работа, подвиг и борба, без да допускаш дори мисъл за тяхното ослабване, като подражаваш на светия апостол Павел, който казва за себе си: стремя се дано постигна това, за което бях застигнат от Христа Исуса. Да се спреш по пътя на осъществяване добродетелта за отпочивка не значи да набереш нови сили, а да пръскаш на събраните и да ослабваш. Това е все едно да се връщаш назад или да разтуряш онова, което с мъка си постигнал. Под спиране аз разбирам да помислиш, че добродетелта е придобита вече в пълно съвършенство, да не обръщаш внимание на недостатъчното в нея и да изпускаш удобни случаи да вършиш добро. Не бъди такъв, а бъди винаги бодър и усърден. Не затваряй очи и не се отвръщай, когато се явят такива случаи, а напротив, търси ги и се стреми към тях. С обич гледай на тях, особено на онези, които представляват някои мъчноти за извършване на доброто. Напрежението на силите за отстраняване на пречките за вършене на доброто по-бърже насаждат в нас навик към добродетелта и по-дълбоко вкореняват в сърцето ни нейните корени. Само избягвай по всякакъв начин онези случаи, които ни дават повод да проявим добродетелта на целомъдрието, обаче ни подлагат на опасността да се запалим от нечиста страст. Най-добре е да не допускаме до нашето тяло този огън, за да не се опарим или да изгорим. Трето, бъди мъдър и разсъдлив, когато се налагаш телесни подвизи, пости, бдения, физически труд и други. Те са крайно необходими. Без тях не си прави илюзии да напреднеш в духовния живот. Обаче и в тях трябва да се придържаш мъдро о мярката. А тази мярка е средата между огаждане на плътта и нейното изтощаване без наложителна за това нужда. Това средно положение ще потърсиш чрез опит и на дело, а не по теория. За правило вземи постепенността, като вървиш отдолу нагоре. Търси и ще намериш. Що се отнася до вътрешните душевните добродетели, като обич към Бога, отвращение от страсти и грехове, търпение и кротост, мир с всички, даже с онези, които ни мразят и обиждат и прочие. Тук не се изисква никаква определена мярка и постепенността за тяхното усъвършенстване се определя сама по себе си отвътре.
Твой дълг е непрекъснато и с всички сили да принуждаваш себе си за всяко дело, което тези добродетели изискват, и го извършвай без отлагане. В това се заключава цялата твоя мъдрост и сила. 4. Но сред такива действия с ума си изцяло мисли, с желанието изцяло желай и със сърцето си само едно търси, да надвиеш страстта, с която сега се бориш и която сега те надвива, като на нейно място възстановиш в себе си онази добродетел, която е противоположна на страстта и в момента е потисната от нея. Това е единствено нещо, да бъде за тебе целият свят, цялото небе и цялата земя, цялото ти съкровище и твоя последна цел, като бъдеш уверен, че само така ще можеш достойно да угодиш на Бога. Ядеш ли или постиш, трудиш ли се или почиваш, спиш ли или бодърстваш, седиш ли у дома си или си вън от него, зает ли си с молитва или с житейски грижи, всичко това нека бъде насочено в тебе към преодоляване разпалената страст и възстановяване пропъдената от нея добродетел. За преодоляването на твоята главна страст аз споменах по-горе, а тук имам предвид тази страст, която те надвива сега, независимо от това дали тя е главна или не. Както през време на война понякога се случва да се влиза в схватка с отряда, дето се намира самия главнокомандващ, а понякога с отряд, дето командва прост офицер, така се случва и при духовна борба. Не винаги води борбата главната страст. Понякога вместо себе си тя изкарва своите помощници и тогава се налага по-често да имаме работа с тях, отколкото с нея. Но и тях трябва да побеждаваш, както и когато имаш борба с главната страст. 5. Бъди непримирим враг и на всички чувствени удоволствия, които се пораждат от самоугаждане. Чрез това по-леко и по-рядко ще бъдеш подлаган на нападения, не само плътски, но въобще от всички страсти, защото те се коренят в самоугаждането, чрез чието потискане и отсичане те губят под себе си почва и изгубват своята сила, твърдост и устойчивост. Не се блазни от мисълта, ще взема участие само в едно удоволствие, ще опитам само една сладост. Нека това да бъде съвсем не грешно, но понеже то се допуска поради самоугаждане, при това снизхождение към себе си ще вдигнат глава всички останали страсти и ще загъмжат като притиснати черви, когато ги полеят с вода. Не е чудно някой от страстите да се възпламени с такава сила, че борбата с нея да бъде тежка и победата над нея съмнителна. Ето защо никога не забравя следните думи на Божественото писание. Който обича душата си, ще я изгуби, а който мрази душата си на този свят, който не си угажда, ще я запази за вечен живот. И тъй, братя, ние не сме длъжници на плътта, та да живеем по плът, защото ако живеете по плът, ще умрете, но ако чрез духа умъртвявате деянията на тялото, ще бъдете живи. 6. Накрая давам ти съвет, много душеполезно или по-добре да кажа напълно необходимо е за тебе, преди всичко да направиш основна изповед с необходимото за това внимание и с всички подобаващи действия, разследвания и решения, за да бъде изпълнена душата ти с увереност, че стоиш в благодата на Бога, който е единственият подател на всички духовни дарби, добродетели и победи.